Здравейте, казвам се Блашка и съм основател на първия ресторант с нулев отпадък в България. Последните 12 години посветих по-скоро живота си на темата за нулевия отпадък, устойчивия начин на живот и кръговата икономика. И това са темите, които най-живо ме вълнуват. Това са темите, с които се занимавам ежедневно, не само в личния си живот, но и в професионалния такъв. Освен ресторанта, съм основател и на компания, която превръща отпадъци в ресурси. Темата на днешния влог е какво се случва по време на рециклирането и изобщо какво е рециклиране. Голяма част от времето си аз прекарвам в училище и говоря с ученици от 1 до 12 клас и с студенти и много често, когато стигам до темата за рециклирането, всъщност установявам, че не е много ясно какво е рециклиране. Най-често го свързваме с това да отидем до цветните кофи и да изхвърлим разделно отпадъка. А всъщност това се явява първият етап от процеса на рециклиране. Тоест, ако ние всички не си събираме вкъщи разделно отпадъка в цветни контейнери, след това да ги изхвърлим в цветните контейнери, то ние не бихме могли да си говорим изобщо за рециклиране след това. Така че първият етап на рециклирането е това всеки от нас да поеме отговорността и да събира разделно отпадъка си. И преди да продължа с следващите етапи, нещо интересно, което преди няколко години съвсем случайно разбрах, е, че всеки от нас подлежи на глоба, ако не изхвърля правилно отпадъка си. Така че ако си представим хипотетична ситуация, в която аз отивам с пластмасова бутилка до кофите за боклук и вместо да изхвърля в цветните, това би било жълтата кофа за пластмаса, а изхвърля в сивата и наблизо има орган на реда, който следи за това, би трябвало да бъда глобена с между 50 и 150 лева, в зависимост от решението на органа на реда. Но всъщност ключовия момент тук е, че ние като граждани на България не просто имаме това задължение, то е и отговорност и то е за нас. Така че не заради глобата трябва да си изхвърлим правилно отпадъка, а заради това, че каквото хвърлим в сивата кофа, в най-общия случай или отива за горене, което отделя много вредни газове във въздуха, или отива на сметищата, където се случва абсолютно същото. Така че рециклирането е една много важна стъпка, дори в философията на нулевия отпадък. Това е ключова стъпка в това да се справим с отпадъците. Първият етап ние сме си изхвърлили разделно отпадъка, вторият етап камиона идва и събира този отпадък. Ако видим 3 контейнера, това най-вероятно са жълт, който е само за пластмаса и метал, зелен, който е за стъкло и син, който е за хартия. Камиона след като събере разделно събрание от нас отпадък, вече отива към депото. Съответно има депата за стъкло, за пластмаса, за хартия, за метал и така нататък. Тук вече процесите стават по-различни. Да речем при хартията, това, което може да се случи в депото е да мине през химичен процес, наречен флотация, който отделя мастила. Ако говорим за по-базово обикновено рециклиране, то може да се случи само с навлажняване на хартията, пресоването и след това и превръщането й в нови листи, при което обаче получаваме не толкова визуално, не толкова добре изглеждаща хартия, т.е. тя би имала примеси в себе си, но отново би могла да бъде използвана като да пишеш писмо или да го използваш в училище. Мазна хартия не бива да се изхвърля в контейнерите и мазна хартия не може да се рециклира. Тоест, ако ние с вас сме изяли една пица и ни е останала мазната кутия, тази кутия не бива да се озовава в контейнера за хартия. Тя би трябвало да отиде в компостера. Там е мястото. С тази вметка продължавам. Стъклото вече последните години не е нужно да се отлепят етикетите, така че не се тревожете, ако бутилката ви бира или вино има етикет. Не е нужно да отлепяте, след това да търкате вкъщи, да миете и да изхъбите 10 литра вода, за да измиете идеално бутилката. Директно изхвърляте стъклената бутилка. В самото депо стъклото минава през много мощна струя вода, която отлепя тези етикети. След това бива натрошена, понякога се разтапя, за да се получи новата бутилка, даже това е най-честия метод, нали, разтапя се това стъкло и се превръща в нови бутилки, буркани. Стигаме до пластмасата и как тя се преработва. Пластмасата е, може би, най-предизвикателният материал. Това е продукта, с който ние в ежедневието се сблъскваме най-често. Пластмасата има няколко различни вида, т.е. ако имаме една пластмасова бутилка от минерална вода и имаме една пластмасова кутия от храна, те вероятно са различни видове пластмаса и това изисква различни процеси на преработка на тази пластмаса. Затова и там химичните процеси са малко по-сериозни при пластмасата. Преди да стигна до тях, да кажа, пластмасата
от няколко години насам не е необходимо да я измиваме идеално преди да я пратим към контейнера за пластмаса. Единствено е важно да няма хранителни отпадъци вътре. Тоест, ако сме си изяли храната от пластмасова кутия и ни е останала някакво парченце от сандвича, например, това парченце от сандвича не трябва да се озовава в жълтия контейнер. Попадайки в депата, дали говорим за пластмаса, дали говорим за хартия или стъкло, този материал в самото депо се преработва до един етап, но този етап не е превръщане на отпадъка в нов продукт. Тоест, този материал се преработва до състояние, в което да се продаде след това на фирма, която реално да превърне съответния продукт в нов продукт, който да можем да използваме с вас. На сайтовете на фирмите за извозване на отпадъка ви препоръчвам да следите, защото те много често организират, наричат ги екскурзия за пътят на отпадъка. Аз лично съм присъствала на такава екскурзия веднъж и ще разкажа много накратко пътят на пластмасата, защото така или иначе говорим за нея в момента. След като камиона влезе в депото за пластмаса, целият отпадък се изсипва на една открита площадка. Човек с една лопатка започва да прибутва този отпадък по една поточна лента, която се изкачва на височина, и там около между 10 и 15 служители започват допълнително да разделят пластмасата. Както казах, пластмасата има различни видове пластмаса. За да правим разлика, може просто следващия път, когато си купим нещо пластмасово, да обърнем внимание на триъгълничето, което обикновено е отбелязано с едни 3 стрелки, които ни подсказват, че това нещо е за рециклиране, но всъщност този знак не означава, че може да бъде рециклирано на 100%. Просто там е посочен един номер. Този номер при пластмасите от 1 до 7. Това са различните видове пластмаса. Има 7 вида пластмаса. Оттам насетне всичко са някакви примеси. Пластмасовите бутилки за минерална вода, това е единичка. И следващия път, като пием вода, може да погледнем и да видим единичката. Тези хора, за които говоря, които разделят допълнително отпадъка, те между другото с просто око, без да се налага да отделят време да четат номерчето, могат да разделят пластмасата прецизно. След като е разделена тази пластмаса, тя бива пресована от едни машини на малки бали, които бали след това се продават на фирми, които от тези бали, от този пресован пластмасов отпадък създават нови продукти. И това е смисълът на рециклирането. Да превърнем продукт, който на нас като потребители вече не ни е нужен, в продукт, който след това да ни бъде нужен, но под различна форма. Всеки път, когато изхвърлим отпадък, който може да бъде рециклиран в сивата кофа, ние вредим на околната среда. Как се случва това? Каквото попадне в сивата кофа, бива или изгорено, или отива на сметища, където стои с месеци, може и с години, може и с десетки години да стои на сметището. И в двата случая много вредни газове се отделят в природата, а както и да го гледаме, сметищата не се намират далеч от нас. Те са около градовете, дори много често са и в градовете, в които живеем, а пък въздуха е общ за всички. Тези газове, които се отделят, няма да пропуснат никой от нас. Каквото имаме като отпадък, всъщност трябва да го изпратим в контейнерите за рециклиране. И аз насърчавам, ако знаете, че даден продукт не може да бъде рециклиран, то по-добре не дейте да го купувате. Разделното изхвърляне на отпадъка е единствения правилен начин да изхвърляме отпадъка си. Затова всеки от вас да говори с мама, тате, баба, дядо, с цялата рода на съвет и да се организирате от дома заедно да събирате разделно отпадъка. Това е, което аз вкъщи правя с моята дъщеря от малка и тя вече знае кое къде трябва да отиде и дори отговаря за това.